Здравейте, тъй като реших да си сложа Clockwork Recovery на моя Galaxy Ace, реших да направя един бърз урок, за да видите и вие как става процедурата. Тя е много проста. Значи аз вече съм сложил файла, който може да изтеглите в линка по-долу. Слагате го в Mine директорията на вашата карта и изключвате телефона си. Сега, за да влезнете в Recovery менюто, трябва да натиснете Home бутона и Power бутонът едновременно и да ги задържите. Ето, аз съм ги натиснал вече. Задържате, докато не влезне в менюто. Така, вече сме в менюто. От тук избирате Apply Update from SD Card. Навигирате с двата бутона за усилване и намаляване на звука и за напред Home бутона. Избирате Clockwork Mode Ace zip, който сте изтеглили по-рано и както аз вече сте сложили в картата. И изчаквате да се инсталира. Ето, вече е инсталирано. Рестартирате телефона. Сега, за да влезнете пак в менюто, натискате отново двете копчета, за да видим какво сме направили все пак. Направили ли сме нещо или нищо не сме направили. И вече си имаме Clockwork Recovery. Това от мен. Надявам се да съм бил полезен.